Значи, после третата вакцина може да се шета кучето. А сега още 3 недели трябва да седи дома. Миди, хайде. Хайде на София тоа, даската. Па там си е остава. И она без нищо, и она сака така се радва. Да, е, бе, гледаш. Яка дойде, нямаше нищо. Дори свигам се, кае София, тръжи я, тръжи я, викам, да не се облачи. После дори я примети, дека он ствари е там. Ти се совчето без нищо, човеч. Види, оп, айде! 862 заразени днеска. Што е ово? Тоа ще седиш. Айде, оп! Нема потреба за угредна сослеба, во моментов не е потребен нито полицијски чест. Браво, види, Ана се нурка.